Вашата обич и вашето топло посрещане за мен е един изключителен знак за любовта ви към България. Благодаря ви за тези чувства. Благодаря ви за това, че толкова години не забравяте България, както и не ви е забравила. Благодаря ви, че пазите българския дух и традиции. За нас това е празник. Преди всичко ние ви поздравяваме за новия пост. Постоянен представител на българското правителство в Европейския съюз със седалище Брюксел. За нас това не е чудно. Не е чудно, защото ние верно познаваме нашия Митко, който обича да пее, който се отнася с нас като равен с равни и е скромен човек. Но зад тоя Митко е дипломата. Димитър Тсанчев, това не е върхът на ваша дипломатическа кариера. Не. Вас ви очаква големи задачи. Един ден вие, приятели, ще чуете в пресата, че е избран новия президент на България, Димитър Тсанчев. Нашия Тсанчев, нашия. Още нещо. В днешните вестници в България има заглавия. Израел подаде ръка на България. Ние се гордеем, че можем да помогнем на българския народ, на нашите спасители. И това прави чест за нас. А сега знам, че ви нямате търпение и се качахте на подиума да почнете да пеете вашите любими песни. Има думата оркестъра, нашия оркестър, с гостуващия певец Митко Тсанчев! Thank you.